сняг. Тази вечер, каква изненада, той е черен Париж побелял. Бели чисти са всички площади, светъл сняг е навред навалял. През огромния град ще премина, покрай мене снегът да блести. Светъл поздрав от моята родина, колко дълго ми липсваше ти. Това бяло писмо ми донесе светлината на родния край. Аз отново съм бодър и весел, снежна топка държа в ръка. В градинката Монш, в сняг изсечен, с бяла шапка ме среща Волтер. Гледай, дишай ти снежната вечер, утре пак тоя град ще е чер. Капка от синята небесна тишина порониха се чисти едри капки. Затупаха в праха по моята шапка и на ръката ми се спря една. Тя е дошла от толкова високо, та нейното око е още чисто. Защо смени лазурите дълбоки с тоя прах ти бисерно манисто? Дали помисли, че и тука има лазури вечност в погледа под шапката? Ако е тъй, напразно си дошла при мен, че те са тука тъй непостижими. Докосвам сусни и изпивам капката, частица от безкрайния лазурен ден. Раздяла с родината. Дъждът рами. Един баща с жена, с дете се връща през полето. Детето на гърба му с ръце, с доверие, през шия го прегръща. Те имат дом, те имат своя къща, там някъде в крайния квартал. Какво, че дъжд рами, какво, че има кал. Аз заминавам, тръгвам скоро сам и ти сама оставаш тук, любима. Дали ще се завърна и дали ще можем някога да бъдем трима в такава нощ, когато дъжд рами и ласката на мъничка ръка да пръска светлина по моя път. Светът какво е, без да се обича? В широкото поле рами дъждът и по лицето ми студен се стича. Турец. Вървях из улицата шумна и в миг дошла с вечерта, ме лъхна мисълта безумна, че аз съм нищо в света. И все едно дали живея. Завих на ъгъла, но там от хората забравен сам един щурец дочух да пее. Загледам в пъстрия народ, аз слушах дълго песента му. Щастлив бе той по тоя свод, с няколко тревички сам. Той улицата в миг надвика и за разправи ми унесен, че има истина велика в чистата и проста песен.